Балерината Клара Кембъл попада в плантацията Уиндайл. Това имение крие стара история. Случила се преди 150 години. Зад зида, който го огражда, има човек. Мъжът е сгрешил в миналото и сега изкупува греховете си, като се крие. Но Клара е готова на всичко да го изслуша и да разбере. Тя ще му помогне да се измъкне от този затвор. Те двамата ще трябва да бъдат много силни, за да развалят проклятието. Колекционерът на желания е история за любовта. За силата да се бориш и да докажеш на човека до теб, че има надежда и трябва да се борите заедно.